Cioè, минаваме към пиано, започваш втория път. След кадетата. Акценти написан, но ние няма да правим остри акценти, при които звука се отрязва, става груб. Това нещо е грубо, не е хубаво. И ще го направим с мекота, с едно влизане в струната, чрез укъване на пръчката и малко по-голяма скорост. Човек трябва да се опитва да го търси като звук. Заедно с това, малко по-бързо вибрато в началото, освобождаване. И по този начин се получава нещо като камбанен звън. Това е идеята на тази песен. Когато един звук почти свършил, идва новия. Ако искам да направим равно детеше, да поддържаме еднаква скорост, еднакъв натиск.